Искам да ви предупредя, че това видео е много тежко. И целта ми не е да ви фокусирам върху лоши неща, целта ми не е да ви разстройвам, но тези неща Господ ме прати да ви ги кажа, защото идват страшни времена и вие трябва да... Това, което ще ви кажа, няма да го чуете в новините, няма да го прочетете във вестниците. Това може да дойде само от Господа, защото всички медии са контролирани и манипулирани от елита на този свят, за който всъщност сега ще говоря. Елита на този свят не обичат Господ, те не са християни, те са антихристи. И точно за това нещата за истината, която ще ви разкрия в това видео, няма да я видите в новините. И мен Господ ме праща да ви го кажа. Много от вас няма да ме разберат. Господ каза да ви предам. Вие няма да разберете, деца мои, много от вас няма да разберете, защото имате очи, а не виждате. Имате уши, а не чувате. Имате дрехи на гърба си, а сте голи. Имате обуща на краката си, а сте боси. Затова ще се обърна към вас сега. Който има уши, нека слуша. И благословени сте, че чувате тези думи, защото те са животоспасяващи. С това видео, ако успея да спася дори една душа от вечно осъждение, аз ще знам, че си е струвало. Но при всички положения съм длъжна да ви кажа тези неща и съм длъжна поне да опитам да ви ги кажа. Преди да започна, искам да кажа малка молитва. Мили Исусе Христе, аз вярвам, че Ти си Божия Син, който дойде в плът и в кръв на тая грешна земя. И аз вярвам, че Ти умря на кръста в адски мъки за мен, непотребния грешен раб, за да бъдат опростени греховете ми. И Ти умря на кръста и възкръсна на третия ден, защото смъртта не можа да Те победи, а Ти победи смъртта. Защото Ти си над всички и над всичко. Ти си Господар. Ти си Бог на боговете и Крал на кралете, Исусе Христе. И само чрез Тебе намираме спасение и само чрез Тебе можем да се върнем в рая, където е нашия дом и където е нашия Отец. Господ, Създателя на Вселената и Създателя на всичко, що е било, е и ще бъде. Благодаря Ти, Исусе Христе, за най-великия дар и то безплатен дар, дара на спасението в Твоето име. В името, в което се опрощават всички грехове и миналото се изчиства и всичко старо заминава и смъртта заминава и остава само живот, истина и святост. Благодаря Ти, Исусе Христе, че Ти има и за всичко, което правиш за нас и си правил и правиш и ще правиш. Благодаря Ти, Исусе Христе, и благодаря Ти, че ме спаси. Благодаря Ти. Обичам Те завинаги. И докато съм жива, ще Ти служа. Нищо не може да промени това. Ето и днешната тема знака на звяра. Сигурно за вас, за първи път много от вас чуват подобен изказ. Нека ви опитам да ви обясня. Ще започна. Първо искам да кажа, че никога не съм била, поне не си спомням от колко време не съм била под толкова свирепи атаки да направя това видео. Какви са атаките на врага, за да ме спре? Примерно в момента, в който реша, че ще седна да направя това видео, клепачите ми започват да парят и да тежат и се чувствам така, все едно не съм спала от една седмица и се чувствам ужасно умърлушено и всичко, което искам да правя е да спа и да спа. Просто това е една от атаките на врага.
И в последните няколко дни той изпрати и използва доста хора да ме охули и да разклати вярата ми, но както виждате, аз съм по-бодра и по-изпълнена с готовност от всякога, защото Исус Христос има последната дума. Значи, знака на звяра, за да ви въведа в темата, първо ще ви разкажа един сън, който имах от Господ. Значи, освен нормалните човешки сънища, човек може да сънува и сънища изпратени от Господ. В Библията е пълно с такива сънища и също така те ги сънуват и други хора. Тези сънища не съм само аз. Сега ще изпиша за вас точната дата, когато сънувах този сън. И сега ще ви го разкажа. Той се нарича знака на звяра. Аз видеото отдавна го имам на английски, но ето дойде момента да го споделя и с вас на български. Когато Господ ти изпрати такъв сън, ти знаеш, че е от Господ. Просто е толкова изпълнено с емоции, с тежест и толкова е реално и толкова е логично всичко и последователно и подредено. Не са като тези фантасмагории, които сънуваме и които всъщност са плод на нашето въображение и на нашата психика. Не, това е сън, откровение от Отца. Той ни изпраща такива сънища, за да ни говори, понеже той не може да ни говори чрез света, той ни говори вътре чрез самите нас. И така, сънувам аз, макар че аз разбрах, че е сън, когато се събудих. Значи, изведнъж аз се озовавам в близкото бъдеще. Колко близко е това бъдеще? Знам, че Господ мрази да говорим в цифри, но ще си мрази да поставим времеви рамки. Но ще си позволя да поставя една времева рамка за вас, защото не искам да си мислите, че това е след 15 години, или след 20 години, или след 50 години. Изведнъж намерих себе си в един концентрационен лагер. Като тези, които са били по времето на Втората световна война, построени от Хитлер, където са били избивани евреите. Да изведнъж намирам себе си в един такъв концентрационен лагер. Надявам се, че го казвам правилно, не ми се налага много често да я казвам тая дума. И като Освенциум и Аушвиц, всички сте чували тези по времето на Втората световна война, с газовите камери и така нататък. Значи чувството е смазващо. Чувството изведнъж да се намери от свободен човек, ти да се намериш в такъв лагер, просто чувството е смазващо. Такова отчаяние, просто и така дълбока депресия, много тежко и много страшно. И аз знам, че ние сме под управлението на глобалното правителство. И глобалното правителство има една основна цел – да пороби човечеството. И как ще го направи това? Като постави в дясната ръка или в челото на всеки един жив човек да постави в дясната ръка и челото микрочип. Какво е микрочип, ще попитате вие. Ще ви покажа. Това е една обикновена дебитна карта. Ето това е чипа, който пренася информация от вас към сървъра. Както виждате, тази технология вече е широко навлезнала. Всеки има такава дебитна карта в себе си. Микрочипа е по-малък от този чип. По-маничък е. И сега ще ви разкажа, но изглежда по същия начин, но е по-маничък. Мой ред е да бъда микрочипирана, да получа микрочип. И аз знам
аз знам от Библията, че ние не бива да приемаме този микрочип. Сега ще ви прочета. И принуждаваше всички, става дума за Антихриста, който стои начело на глобалното правителство. Нещо като Хитлер, който е стоял начело на Райха по времето на Втората световна война, само че сега имаме Райх, който не е само в Европа, а е глобален. И начело на този Райх не стои Хитлер, а някой много по-зловещ от него, Антихриста. И той, Антихриста, принуждаваше всички малки и големи, богати и сиромаси, свободни и роби, да им се сложи белег на десницата или на челата им, за да не може никой да купува или да продава, освен онзи, който носи за белег името на звяра или числото на неговото име. Това е от Откровение на Йоанна, глава 13, строфи 16 и 17. И защо не бива да приемаме знака на звяра в десницата и челото си? Светото писание продължава. Ако някой се поклони на звяра и на неговия образ и приеме белег на челото си или на ръката си, той ще и да пие от виното на Божия гняв, което е приготвено чисто в чашата на гнева му, и ще бъде мъчен с огън и жупел пред святите ангели и пред агнето. И димът от тяхното мъчение, т.е. на тези, които са приели микрочипа в десницата си и в челото си, и димът от тяхното мъчение ще се издига до вечни векове. И онези, които се покланят на звяра и образа му, не ще имат отдих ни денем, ни нощем, ни кой да е, който приема белега на името му. Това беше Откровение на Йоанна, глава 14, строфи 9, 10 и 11. Но текста продължава и за тези, но малко по-надолу текста продължава и за тези, които няма да приемат белега на звяра, т.е. няма да приемат микрочипа в десницата си и в челото си. И чух глас от небето, който казваше: напиши блажени от сега нататък мъртвите, които умират в Господа. Да, казва Духът, за да се починат от трудовете си, защото делата им следват подир тях. И идва моя ред, връщам се отново в Откровението, идва моя ред да приема микрочипа. И идват при мен две като медицински сестри, две медицински лица, те бяха жени. Дойдоха при мен и ме отведоха на сила в едно като медицински пункт. Значи спомням си, че беше празно, нямаше никакви уреди. Имаше само едно старо парно и имах чувството, сякаш в духа знаех, че там са вързвани много хора, за да бъдат изтезавани и мъчени. Защото много ще възстанат против глобалното правителство и много ще знаят истината и ще знаят, че това е знака на звяра и ще кажат не. И имах чувството, имах знанието, че много хора са били вързвани на това парно и са били тормозени и мъчени, за да приемат знака на звяра. И ето дойде моя ред. Имаше също така едно старо бюро и едната сестра отвори чекмеджето и извади една спринцовка с игла и мой ред беше да ми инжектира знака на звяра. Беше жълтеникаво на цвят, но в същата форма, така квадратно, но беше мъничко. Значи представете си, за да може да мине през спринцовката на инжекцията, значи много мъничко. Но аз си мисля, че Господ нарочно ми го показа в малко по-големи размери, за да мога да го видя хубаво и да ви го опиша. Защото за да ви го опишат, като го видите след няколко години, че искат да ви инжектират това квадратче малко в ръката, да си спомните моя сън и да си спомните, че не бива да го приемате.
Извади едната сестра ме държеше, другата я извади с принцовката и ще ми инжектират микрочипа. И аз се блъсках, виках, казвах не искам. Но те щяха да ме... И бях толкова оплашена, никога не съм била по-оплашена в живота си. Защото се чувствах точно по начина, по който са се чувствали евреите, когато са ги правили на сапун, когато са ги вкарвали в газовите камери, когато всички тия мъчения там, как са им вадили ногтите и са им режели краката и ръцете и брутална работа. Точно по този начин се чувствах и знаех, че тези две медицински лица ще направят с мен каквото е необходимо, докато аз не изпищя да. Защото е важно да използвам свободната си воля. И важно е да приема микрочипа със свободната си воля, т.е. да кажа да. И много бях оплашена и тогава по високоговорителите, докато едната сестра ме държеше, а другата държеше микрочипа и щяха да ме мъчат, по високоговорителите, не помня на какъв език наистина, но си спомням, че по високоговорителите извикаха едната сестра в някакво друго отделение и тя замина натам и ме остави с другата сестра и с принцовката с микрочипа. И взима медицинската сестра с принцовка инжекцията и прави така, обаче вместо да го инжектира в ръката ми, тя отвори кошчето за буклук, изтиска съдържанието на инжекцията, т.е. микрочипа, го изпръска в коша. И така тя пощади живота ми. Антихриста мрази човешките създания, той мрази човешкото творение, защото той е Божие творение. И Антихриста няма да се успокои, докато не види всеки един човек инжектиран до последния човек с микрочип. Той няма да се спре пред нищо. И това глобално правителство, което съвсем скоро ще е факт до няколко години, моля ви, не се успокоявайте с факта, че не се успокоявайте с мисли, че това няма да е във вашия живот, защото това е факт до няколко години. Както виждаме, вече има Европейски съюз, НАТО, Шенген, Американо-Австралийски съюз, Евразия, чува се за Евразия, за обединение между Европа и Азия. Както знаете, Китай вече е в пакт с половината свят, САЩ е в пакт с другата половина и всичко е просто, то ние вече сме едно глобално семейство, просто още не е на хартия, просто още не е официално. От глобалното правителство ни дели един подпис. Така че това е нещо толкова реално и до няколко години ще е факт. Как ще стане това? Разбира се, когато Хитлер е взимал властта, той е казвал, това съм го слушала от свидетелства по YouTube, от една австрийска дама. Значи тя казва, как Хитлер присланчи Австрия. Ами вика, аз бях млада тогава, когато Хитлер се е качвал на власт. Вика, Хитлер беше един изключително харизматичен човек, обаятелен и той говореше за прекрасни неща, за безплатна медицинска помощ, за безплатни медицински грижи за всички хора, за безплатно образование. Изобщо говорил е само за такива идеали, за хубави неща, за мир, за просперитет, за всички. И в момента, в който е бил на власт, той е разкрил истинското си лице, започнал е много бързо да разкрива тези лагери за смърт и така сега и това ще се случи и с глобалното правителство. Значи ще видим един изключително обаятелен и харизматичен човек, олицетворение на харизмата. И той ще говори за правда, за мир, за равенство между народите, за безплатни медицински осигуровки, за грижи за всеки един човек. Той ще бъде най-големият хуманист, който някога сте виждали на малкия екран. Но в момента, в който той
застане начело на глобалното си правителство и всичко вече е официално, тогава той ще махне своята маска, той ще стане един невиждан диктатор, ще покаже истинското си лице и той ще бъде един невиждан диктатор и насилник и така, и ще иска да сложи микрочип в ръцете, задължително в ръката или челото на всеки. И той ще премахне книжните пари и всъщност парите ще станат виртуални чрез този микрочип. Отначало всичко ще изглежда много розово, но това е просто една лъжа. И когато блесне истинското лице на глобалното правителство и на Антихриста, всички ще се окажат излъгани и микрочипа ще е задължителен за тези, които ще откажат микрочипа. Те ще бъдат обезглавявани, защото ще се считат за терористи и за врагове на световния мир, за врагове на човечеството и за врагове на новия световен ред. Може би това ви е познато от нашата българска история, когато всеки един българин, когато сме били под турско робство и всеки един българин е бил закарван до дръвника и са му казвали чалма или сатър. И сега ще е същото. Микрочип или сатър. Идеята е същата. Всеки един човек в тези последни дни ще му бъде зададен този въпрос. Ти с Антихриста ли си или не? Ако си с Антихриста, приемай микрочипа. Ако не си с Антихриста, дръвника и дотам. Но да ви припомня, който приеме микрочипа, това е билет за ада. И димът от тяхното мъчение ще се издига до вечни векове. Откровение на Йоанна, глава 14, строфа 11. А тези, които загубят живота си за Христос, блажени от сега нататък. Откровение на Йоанна, глава 14, строфа 13. Блажени са тези, които загубват живота си за Христа. А пак за тези, които ще приемат микрочипа, по-добре да не се бяха раждали. Имайте предвид, че без микрочипа вие няма да може да купувате и да продавате. Тоест, ако не ви отсекат главата, ще останете без дом, без храна, без никакви пари. И ви чака една бавна смърт. Така че идват много страшни времена за хората, които ще кажат не на микрочипа. Особено за тези, които ще откажат микрочипа. Но трябва да знаете, че това е преходно. Защото и ще мине и ще замине. Защото веднага след ужаса на глобалното правителство, в облаците, в цялата си слава и в цялата си мощ ще се появи Исус Христос. Но това е така нареченото второ пришествие, когато Исус Христос ще се върне и ще вземе със себе си всички Негови хора. И Неговото царство не ще има край. Но всички, които са приели микрочипа в десницата и челото си, и всички, които се кланят на звяра, и всички, които са антихристи, те ще имат свирепи рани от микрочипа. Отново Светото Писание говори за това. На мястото на микрочипа ще се отворят свирепи рани от Божия гняв и всички тия хора ще умрат в страшна агония. И тяхната агония обаче, за разлика от Христовите хора, на антихристите агонията никога няма да отмине. От гнойни рани тук на земята, те ще се пренесат директно ще минат през Божието осъждение и ще бъдат хвърлени директно в ада, чието мъчения няма да престанат никога. Представете ли си 1 милиард години и след това още 1 милиард години, така до безкрай. Молете се, защото най-вероятно всичко това ви се струва много странно и фантастично. Но това е, което идва.
Както виждате, аз вече държа един микрочип в ръката си. Много скоро той просто ще бъде преместен, този микрочип ще бъде преместен под моя епидермис. Това изобщо не е фантастично. Това е нещо, което е на вратата. Идва с пълна сила. Антихрист идва с пълна сила. Молете се. Например, ето една примерна молитва. Исусе Христе, идват страшни времена. Моля ти, отвори очите ми да видя и отвори сърцето ми да разбера. Дай ми мъдрост, дай ми светлина, дай ми истина. Помогни ми да знам истината, помогни ми да избегна вечното осъждение. Аз те приемам за мой Господ и за мой Спасител, защото само чрез Тебе ние сме спасени. Само чрез Тебе ние можем да отидем в рая. И понеже милостта Божия е безкрайна, аз знам, че когато приема Теб за мой Спасител, Ти ще изведеш не само мен, но и моето семейство и моите обичани хора. Моля Ти, Исусе Христе, изведи ме от тъмнината, в която съм. Спаси ме от игото на Антихриста и ме изведи безопасно, мен и моите обичани хора. Изведи ни безопасно в рая и в Твоето царство, където ще бъдем заедно за винаги. Благодаря Ти, Исусе, в Твоето свято име Те моля. Както виждате, молитвата не е нищо трудно. Това е както разговаряте примерно с един терапевт или с един лекар или с един приятел, така разговаряте и с Исус Христос, защото Исус Христос е точно това. Той е най-прекрасният, най-верният приятел, най-професионалният терапевт, най-професионалният експерт по всички въпроси. Исус Христос е най-големият професионалист във всичко, но същевременно вашия най-голям приятел и вашата най-голяма любов. И най-прекрасното е, че при Исус Христос няма трикове, няма уловки, няма малки редове, няма някакви скрити и покрити мисли и планове. Исус Христос е абсолютно открит и Той всичко, което желае за вас е вашето спасение. Той не ви мисли нищо лошо. Той умря на кръста за вас, за да бъдете вие добре. Той премина през адски мъки само и само на вас да ви е добре и да имате спасение. И то дара на спасението е безплатен. Колко по-прекрасно от това? Какво по-прекрасно може да има от това? Аз, откакто следвам Исус Христос, се чувствам прекрасно. И нищо не може да ме събори и съм свободна. Аз не зависи от някакви химически субстанции. Моето щастие не зависи от някакви химически субстанции в кутийки, в шишенца. Моето щастие не зависи от нищо. Аз съм абсолютно свободна и щастлива. Това става само в Исус Христос. Нека Исус да бъде с вас. Обичам ви. Хубав ден!